Здравейте хора, аз съм Робинге, Робо и с главно, значи сега ще ви кажа как се пише моето име. Р главно, О Б главно и малко Н и с две главни БГ. Абонирайте се за мен, искам да ви приветствам в YouTube. Аз съм Робин БГ. Даже още от първия си клип имам интро. Мук трет, че избишало бой за интрото. Така, моля ви съб за мене. Брат ми, къде си брат ми? Чакайте, сега ще ви покажа брат. Брат ми! Това е моя брат! Така, искам да се абонирате за мене. И в един от каналите клипове се на избишало бой. Аз съм написал линк за канала, така че ме гледайте и до скоро, до скиф. Чао, чао, готини